Я гледам малко натам. Ейте сега една яка смешка. Машко! Качаме тук. Чакай, никой не те вижда. Трябва да пичаме болима ръката. Бръснеш ли? Чакай! Пръсна главата. Гледа ли? Чакай. Ора, чакайте, че не мога да сложа една камера. Чакай. Кинка. Айде. Я да видиме. Много къса. Добро дно. Заглушете си ушите. Аз съм умох. Айде. Да видим патката. Панна овцо, чабриш ма! Цаки, гости маняка, цаки, цак. Здрасти, пешовци! Не мога да стигнеш, нали? И защо ще преди? Не мога да стигнеш. Не мога. Здрасти! Много сме тъпи. 57, чакай, 130% за тъпи. Надвишили сме най-голямата тъпост. Чао! Кога трябва да го спра? Когато искаш. Трябва да бъде 15 минути, нали? Не! Когато искаш го спре, не е точно по 15 минути. Може и да 3. Може па 20. Ма па 20 не можеш